Стига, бе! Това запали, бе, да е, бе, букука. Снима го, бе, гледай какво става, всичков пушек, бе. Трябва да дръпна тия конектори някак си. Оле, как пари! Оле, майко! И та ще гърми. Един вентилатор майна няма да сложи и всичко ли ще гръмне, бе? Пах ти тъпчета, бе. Дай някаква клечка, бързо. Да махна тази батерия от тук, защото ми... Ей, дай нещо, бе! Час... Стара раница имам някакви глупости.